Заплитания в рода. Още една възможност за плитане, което носи своите негативни последици. Ако в едно семейство, да кажем, майката е по-слаба, по-зависима, по-инфантилна, бащата е по-контролиращ и се кара на майката, ругае, критикува, опитва се да й казва как да живее и какво да прави, детето в това семейство може да не хареса тази ситуация и да се заплете, като започне да получава своите родители. Да наставлява своята майка какво да прави, да не допуска такова отношение, да се кара на своя баща, защо по този начин се отнася към неговата майка, да го насочва, да му показва, да му казва по какъв начин да се отнася, и тогава, ако то влезне в тази роля, то енергийно се превръща в родител на своите родители. Ето в тази позиция то се заплита и няма ресурс да създаде свое семейство, защото вече не е на своето място, а е в друга роля, в друга позиция. Възможно е, ако пък такова дете има семейство, то да се появи друга жена или мъж до неговия партньор, защото неговото място вече чисто енергийно е свободно. Познавате ли вие такива семейства? Споделете в коментар.